щастлива до края сама. И така принцесата заживяла щастлива. Сама. Запомни, детето ми, не е нужно да се омъжваш. Не ти трябва никой друг, с когото да споделяш живота или богатството си. Тоест, не е необходимо да си губиш времето с някой друг, да търсиш приятели и така нататък. Онова, от което имаш нужда, си ти самата и твоята майка Амбър. Във времена, когато децата били учени колко важни са любовта и близостта, принцеса Синтия била научена да презира всички. Принцесата изгубила майка си още като дете. Затова майка Амбър се грижала за нея, водена от собствения си егоистичен интерес. Амбър искала принцеса Синтия да не се доверява на никого, особено на мъжете, и да не се омъжва никога, за да не сподели кралското наследство. Плановете на майка Амбър включвали принцесата да не вярва на никого другиго. Знаеш ли, миличка, момчетата единствено и само ще те нараняват. А ти не искаш да страдаш, нали? Но Андрю е мой приятел. Няма да ме нарани. Може би не сега, но ще го направи. Опитва се да спечели доверието ти. Извинете ме, майко Амбър, но не е редно да сеете омраза в душата на детето. Дали ще иска партньор или не, трябва да е неин избор. Как смееш да ме поучаваш? Мислиш, че не знам кое е най-добро за принцеса Синтия? Върви да поливаш в градината. За жалост, майка Амбър постигнала своето. Принцеса Синтия скоро започнала да мрази всички наоколо. И тъй като Амбър не й позволявала да разговаря с повечето хора, принцесата наблегнала върху обучението си. Научила се да се бие и сражава. И изучавала политика и социални науки. В резултат на това, принцеса Синтия се превърнала в най-страховития войник и интелигентен водач. Но един ден пристигнала лоша вест. Кралят бил тежко болен. Свършихте чудесна работа с отглеждането на принцеса Синтия, майко Амбър. Не знам как ще ви се отплатя изобщо. Но защо тя не желае да се омъжи? Как ли не се опитвах да й обясня, че не всеки би я наранил? Но не ме слуша. Кой знае защо презира всички мъже. Но не се тревожете, Ваше Величество, разбирам притесненията ви като баща. Няма нужда да се омъжва и да споделя живота си. Права сте, но омразата и не е само спрямо мъжете. Няма и приятели. След вас и мен тя ще остане без семейство. Аз не мога да позволя това. Взех решение. Ако следващите 6 месеца дъщеря ми не намери подходящ жених, цялото ни богатство ще бъде дарено на бедните. А аз ще отстъпя управлението на кралството на по-способен крал от друга провинция. Татко, какво говориш? Цялото ми обучение да отида на вятъра? Само защото не искам да си избера мъж? Ваше Величество! Но, моля ви, не го правете. Принцеса Синтия, говорете с него. Ваше Величество, не го правете. Но кралят не я послушал. Подписал документите и заповедта. Принцесата трябвало да си намери подходящ жених в следващите 6 месеца, за да управлява кралството, което толкова обича. Чуйте всички! Принцеса Синтия си търси подходящ жених. Онзи, когато избере, ще се ожени за нея, а в замяна ще получи управлението на северните провинции на кралството. Замяна ли? Какво означава това? Не трябва ли онзи, когато принцесата хареса, да се ожени за нея? Но това била уловка. Омразата на принцесата към всички била известна навсякъде. Майка Амбър била доста разтревожена, но изведнъж... Коя си ти? Кой те пусна? Името ми е Габриела. Идвам много далеч и си търся работа. Всичко наред ли е, майко Амбър? Принцесо! Бедна ми принцесо!
Господарки моя, мое височество, за мен ще бъде чест да работя за вас. Добре, но гласът ти звучи някак различно. Какво? Какво казах? О, бедничката аз! Още от малка се крещях на брат ми и вижте какво се случи. Сега звуча странно на принцесата. Нямах това предвид. Някой да я спре? Отведете тази жена при краля. Вземи я за помощница. Какво? Нямам нужда от помощница. Направи го за мен, дъще. Това ще облегчи тревогите ми. Габриела започнала да придружава Синтия навсякъде. Но Синтия имала чувството, че нещо не е наред с Габриела. Сякаш криела нещо. Опа! Какво правиш? Нищо. Хайя! Какво гледаш? Иди и се би с нея. Аз имам си работа. Леле, и това ми били войници. Какво каза? Нищо, принцесо. Чудех се дали си толкова добра, след като се биеш с тези новобранци. Как смееш? Разбира се, че не. Била съм се с много ветерани. Извинете, принцесо, но не сте се била с мен. Ти сериозно ли? Ти и бойни умения? Съжалявам. Мислех, че това кралство се ръководи от либерален и мъдър двор, където всички се смятат за равни. Или мислите, че другите жени не умеят да се бият? Аз не. Тоест, нямах това предвид. Права си. Да видим какво можеш. И битката започнала. За нула време принцесата била повалена. Принцесата изгуби! Не. Но какво стана? Защото се стремите да ме победите, а не да подобрите уменията си. Какво означава това? Принцесо, всяка битка дава възможност за учене. А вие не го правите, защото егото ви замъглява погледа ви. Трябва да отстъпите, за да получите контрол. Свалете гарда и се учете. Не ми казвай какво да правя. Просто не бях готова. Да го направим отново. И отново принцесата била победена. Принцесо, по-добра сте от мен. Но трябва да преглътнете егото си. Този път принцесата го послушала. Спряла да мрази Габриела и влязла в битката по-уверена от преди. И победила. По-силна си, отколкото изглеждаш, Габриела. Не трябваше да те подценявам. И... благодаря, че ми даде този урок. Сега разбирам какво имаше предвид да отстъпя, за да получа контрол. И това белязало началото на тяхното приятелство. Принцесата се доверявала на Габриела и нейната мъдрост, но майка Амбър нямало да приеме това. Достатъчно. Трябва да се оттърва от нея. И точно това и направила. На следващата сутрин майка Амбър убедила двора, че Габриела е откраднала кралската корона и бижутата и е изчезнала. Но помощницата разказала на Синтия истината. Не ви виня, че не ми се доверявахте, ваше височество. Проследете майка Амбър до вечера в гората и сама ще се уверите.
Принцесата направила каквото й казали. И останала изненадана. Габриела била пленена от майка Амбър. Как смееш? Охо, моят спасител! Принцесо! Виждате ли? Хванах крадеца. Не лъжи! Ти си престъпника, а не Габриела. Не исках да го правя, но не ми оставяте друг избор. Моите главорези ще се погрижат за вас. Хайя! След като надбила главорезите, принцесата освободила Габриела и арестувала майка Амбър и свитата й. Но когато се обърнала, Габриела била изчезнала. На следващата сутрин цялото кралство се събрало в двореца. Държах принцеса Синтия далеч от всички и признавам, че я лъжех, но само за да я предпазя. Достатъчно с лъжите, Амбър. Мислиш, че не знам за твоята алчност към кралското богатство? Затова повиках Габриела да те разкрие. Какво? Да, дъще. Габриела е не друг, а твоят скъп приятел Андрю. Андрю? Майка Амбър го отпрати надалеч, когато двамата бяхте деца. Аз го намерих преди няколко години и го закрилях. Съжалявам, дъще, но ти не искаше да ме чуеш. Амбър те манипулираше. Не мога да повярвам колко нагло съм се държала с любимите си хора. Съжалявам, татко. Кралят заключил майка Амбър и нейната свита в тъмницата. Прегърнал своята дъщеря силно и благодарил на Андрю за помощта. Принцесо, тъй уважение към теб, макар да направих всичко това да ти помогна. Те моля да ми простиш за поведението. Само ако ме научиш как да подсвирквам. Кралство с толкова обрати и развръзки, нашата принцеса, подтиквана да е щастлива до края сама, направи голям обрат в сюжета. Тя откри, че една история съдържа много повече, ако позволиш на някого да чете между редовете. Макар солото да е страхотно, то дуетите също са впечатляващи.